Здравейте, приятели! Започваме днешния епизод на Контракоментар. Добра вечер на всички! Днес мой гост и ваш гост, мой събеседник ще бъде професор Веселин Методиев. Историк, политик, преподавател, общественик. С него ще обсъдим темата за баланса. Крехкия баланс между медиите, между журналистиката и политиката. Бившия вече премиер Борисов не трябва да се сърди, ако бъде обвинен в рецидив. Не трябва да е недоволен, ако произтеклият от кандидатурата на Хекимян за кмет на София обществен проблем или дискусия по някакъв начин рефлектира негативно върху него. Като казвам рецидив, имам предвид именно повторение на нещо, което вече сме гледали. Помните сигурно, особено в края на през целия, но и в края на третия му мандат, а и по-рано, въпросът със свободата на медиите седеше много актуално за България, именно под формата на търсене на отговор дали имаме диктатура, дали имаме твърд или мек натиск върху редакционната политика на медиите, които по дефиниция би трябвало да са независими и пак по дефиниция би трябвало да са критично настроени към властта. Критично не е до степен да се изкривява реалността, да се създава паралелна или фалшива реалност, живеем във времето на фалшивите новини, а изкривена в смисъл на това, че тяхната безкритичност е притъпена. И естественият стремеж на медиите, на журналистиката, на журналистите да гледат с критично око властта, т.е. да се опитват със своята дейност да информират обществото, а и в някаква степен да го предпазват от някакви пороци на властта, тъй като знаем, няма нужда да се връщаме чак до клишетата, но знаем, че властта може да действа корумпиращо, не в смисъла единствено на финансова корупция, в смисъла на отношение към обществото, което е под теб, което ти управляваш, защото си над него, защото си политик, защото си представител на властта. Тази критичност беше притъпена, драстично бих казал, по времето на управлението на Борисов 1, 2 и 3, трите мандата на Борисов. По негово време един политик стана генерален директор на Националната телевизия. И по негово време сега, макар и не като министър-председател, но като лидер на първата политическа сила, един друг журналист прави внезапен скок буквално за една нощ от шеф на новините на една от големите български телевизии към кандидата за кмет на столицата, на най-големия град в София. С цялата политическа власт и сила, която проистича от такава кандидатура. Много въпроси изникват от тази кандидатура. Именно по отношение на нарушения баланс. Сигурно помните от други епизоди по други теми, най-вече за военните и политиката, с мои събеседници, полковник Миленски, сме обсъждали въпроса за нуждата от карантина. Сега не видяхме такава карантина. Господин Хекимян от шеф на новините стана кандидат за кмет на най-голямата политическа сила в България. Реакцията на неговата медия, на BTV, беше остра и нервна. Те побързаха да се разграничат, те побързаха да обяснат как му отнет достъпа, как вътре са проведени разговори в екипа, в колектива на, BTV, на тази българска, водеща българска медия. Това подсказва, че хората от BTV осъзнават потенциалната репутационна щета, тъй като толкова бърз преход, без никакъв гратисен период, без никакъв карантинен, дори бих употребил период, повдига резонно въпроса за качеството на информацията, за която господин Хекимян отговарял, докато е бил шеф на новините. Ето този баланс, това е темата на днешния разговор с моя събеседник професор Методиев. Естествено, ние правим препратка и към други исторически събития от други исторически периоди в историята на България, а и в Европа. Но основният акцент в нашия разговор е именно това. Нарушен ли е някакъв баланс? От какво зависи този баланс да бъде запазен и да бъде в полза на обществото следван и да се придържаме към него?
И в крайна сметка, отново ако се върнем на същността на въпроса, къде минава тънката граница на взаимоотношенията между медиите, между журналистите и политиката и политиците? Тоест, с Василий Методиев говорим за така наречената система на проверка и въздържане. А медиите играят съществена роля именно в това звено на обществените ни взаимоотношения. Те са критични, те гледат с критично око политиците, внимават за това какво се случва във властта и около нея, информират обществото, за да може обществото да участва информирано в политическия живот. И тези въпроси повдига тази внезапна, макар и предсказана в част от публичното пространство в България, кандидатура на господин Хекимян за кмет на София. Тази кандидатура повдига и друг въпрос за стратега Борисов. Казвам го и с ирония, но и без ирония. В известен смисъл през кандидатурата на Хекимян, двете кандидатури на Продължаваме промяната и Демократична България, техният Васил Терзиев и Антон Хекимян на ГЕРБ се изравняват. И двамата нямат опит в политиката, и двамата са политически неизвестни на българските избиратели. Единият е управлявал стотици милиони ресурс, господин Терзиев. Другият е управлявал не по-малко ценен ресурс, какъвто е информацията, новинарската среда, през една от водещите телевизии в България. В този смисъл може да се каже, че и двамата имат идея какво означава голям ресурс да е поверен в ръцете ти. Но и двамата дойдоха от никъде в политиката, без да знаем почти нищо за тях, извън публичният образ на Терзиев като един от шефовете на една софтуерна компания и Хекимян, който когото познаваме от телевизионния екран като телевизионен журналист, а после и като шеф на новините в BTV. Но по отношение на тяхната политическа същност ние нищо не знаем. Нищо не знаем за визията им за управление на столичния град. Нищо. И двамата, общо между тях е, че буквално за една нощ от своята публичност, от своята експертна професионална среда, скачат, струва ми се, в една непозната за тях среда, каквато е политиката, при това на едно от най-високите нива в България, кметският пост в столичния град. Най-големият, най-богатият, с най-много възможности за бизнес, за работа, за реализация. Най-атрактивният, може би, в известен смисъл град в България. Това е темата на днешния разговор с професор Веселин Методиев. Вижте рекламния спот на моите партньори, приятели и рекламодатели от Културния център Г8. През това време бъдете активни. Знаете, колкото по-активни сте в канала на Контракоментар, толкова повече хора ще видят Контракоментар, защото YouTube ще предложи съдържанието на тези, които още не са стигнали до канала. И разбира се, вашата подкрепа, тя е изключително важна, както през опциите Super Chat и Super Thanks, така и през един от начините, които съм избрил в описанието към това видео. Г8 и веднага след това започваме разговора с професор Методиев. Здравейте, приятели, добра вечер. Започваме днешния епизод на Контракоментар. Днес мой гост и събеседник ще бъде професор Веселин Методиев. Историк, преподавател, политик и разбира се, в всичките му тези качества, събрани заедно, ще се опитаме да направим анализ на ситуацията в момента. Естествено, и като човек, чиято история и лична и публична е свързана с така наречения преход,
ми се иска да обсъдим и някои от важните неща, които в момента вълнуват обществото, свързани именно с оценка на този период. Периода от 44-та до 89-та, но и от 89-та до 2023-та година. А иначе актуалната тема, която ми се иска да обсъдим, това е за крехкия баланс между медиите и политиката. Къде се преминава границата? Преминава ли се изобщо някоя граница? И какво можем да обособим, да посочим като сериозен проблем, който евентуално трябва да бъде, не обичам тази дума, но изразът е адресиран от политиците, за да можем да избегнем неприятно развитие, неблагоприятно развитие на нещата в тази посока. Медиите и политиката. Не случайно в обществения разговор медиите са определени като четвъртата сила или четвъртата власт, третата е политическата власт. Здравейте, добър ден. Здравейте. Благодаря за това, че приехте поканата ми за този разговор в университета, в който преподавате се намираме, в Нов български университет. Наистина ми се иска да започнем от актуалното и общото днес, а именно крехкия баланс между медиите и политиката. Има ли граници, които не бива да бъдат преминавани? А вие и като политик сте бил и министър на образованието и вице-премьер в кабинета Костов. Аз подозирам и имам спомени, че още от тогава сякаш има напрежение между политическата власт и медийната власт, публичната. Аз мисля, че такова напрежение е съществувало много по-давна. И ако дадеме някакъв отговор на въпроса дали само при нас така или не, примерите, които мога да дам веднага, е, че когато господин Тони Блер напускаше Даунинг Стрийт 10, пред журналистите навън, заедно със своята съпруга, взимайки си довиждане, журналистите чули ехидния глас на съпругата му, много се радвам, че няма да ви виждам повече. А пък по подобен начин, доста десетилетия назад, в 1931 година, когато Андрей Ляпчев, български политик, министър-председател, един от най-силните и авторитетни хора на българската модерна държава, напускайки го пак на въпрос на журналистите какво най-много се радвате, и отговор е, че няма да ви виждам вас. Тоест тези сблъсъци не са нови, те не са част от някакво всекидневие, те не са плод на някакви конкретни хора. Това е илюзия. Те са просто изява на едно много важно нещо. Самата функция на журналиста е да задава въпроси и да търси информация. Самата функция на политика е да отговаря така, че да съхранява доверието на хората, които са му го дали. И фактически при съхраняването на това доверие има неща, които журналистите усещат, че политиците спестяват, а те не го спестяват за това, че искат да скрият нещо, ни най-малко. Просто това е тяхното съобразяване, че ако кажат еди какво си, то тогава може би ще загубят част от доверието. Това е крехкия баланс. Иначе примерите, които могат да се дават на хора, които пресичат от едното в другото място, и най-вече от медиите в политиката, за последните, примерно, 35 години, са няколко. Ние като говорихме с вас за тази среща, аз сетих, че освен господин Агов, който е много популярен пример, в БСП също имаше такива влизащи хора. Госпожа Клара Мелинова, мисля, да. Светла и памет, тя си отиде. Тя беше журналист на Българска национална телевизия и стана депутат от БСП. Аз се помня, когато тя пееше 97-ма година в барикадирания парламент песни Партизан за бой с тяга и такива неща. А сегашният вице-президент на България, госпожа Йотова, също е журналист на БНТ и мина през БСП. Беше и депутат, български евродепутат. Така че примери има. И тези примери само показват, че такова пресичане на полето ще се извършва. Има го и обратното. Бог да го прости, Сашо Бошков, напускайки политиката, направи предаване в Дарик Радио. И той има предаване, което се слушаше, музика за душата, той имаше огромна култура музикална и аз съм му бил гостен и там. Беше приятно да се участва, да се слуша. И ако още малко продължим, ще се точно 2-3 имена на политици, които пък, свършвайки твоята политическа работа, се са взели с медии. Във вашия въпрос обаче съдържа и нещо, което е много конфликтно. И то е доколко и политиците, и журналистите спазват някакви морално-етични правила.
И това вече е много сложно. Доколко може да кажем, че ние в нашето общество сме изградили етични правила, които са консенсути, както ги наричате, т.е. всички са съгласни с тях, доколко едни правила са за една част от хората, други правила са за друга част. Ще дам пример. Агресивното поведение, нахалното, наглото поведение се харесва на част от хората. Затова част от журналистите са нахални и нагли и част от политиците са нахални и нагли. Другите, които не сме, примерно, ние се дразниме от това, но и да се дразним, да не се дразниме, пак казвам, резултатът е какъв е, какво е мнението на избирателите. При журналистите какъв е там, нали, мерят някаква скала на гледаемост, на слушателите. Рейтингите. Значи, едните зависят от рейтингите, а другите зависят от резултатите на изборите. И в крайна сметка това всичкото рекушира в това, което ви казах. Дали обществото успява да се изгради такива стабилни морално-етични норми? Например, в българската история, тогава, когато е имало демократична история, за съжаление, мълвата, клюката, интригата е била част от вестниците. Аз съм се начал на случаи, в които вижте нещо, което ви е познато от днешния ден. Пуска се информация във вестника, лъжа, чиста лъжа, по адрес на министър-председателя. След това депутат в парламента прави питане към министър-председателя на по повод на журналистиката. Да, да. Той отговаря, че става дума за лъжа. Вестника продължава обаче, благодарение на питането, да усилва тая лъжа. И това нещо, за жалост, не е единичен случай. Този стил на клевета, доколкото знам, съществува и в други общества. Днеска му викат фейк нюс. Даже има цяла такава война, която се води хибридна, в която се атакува. Руснаците се оказаха големи майстори в това нещо. Те атакуват цели общества и ги разклащат. Днеска четах в някои от сайтовете, че Словакия е поставена пред някакъв такъв голям проблем, сега има избори. Дали няма да ги разклатат и да ги пратят в черната зона на Европа, т.е. тази русофилска игра да спечели при тях и да разклати тяхната европейска идентичност и тяхната принадлежност към Европейския съюз и НАТО. Тоест, ако се дигнем от нашата си територия, от нашите си неща и по-големите, виждаме, че там също медиите могат да играят трагична роля. И да завърша тая, малко дълго ви отговорих, да завърша тая тема. Особено сега, когато има не само стандартните медии, а и целият този набор от... Ние в момента сме в една такава алтернатива. Ние сме в такава медия, нали? Целият този набор от медии вътре в интернет. За малко ще се отклоня от темата, да остане малко в тази черна зона. Вие сте историк, активно сте участвал в ранните години на прехода, даже никак не е активно, това са 4 парламента, ако правилно си спомням. 4 мандата, които са общо 12 години. Не са малко. Не са малко. София се управлява 12 години в момента и обсъждаме необходима и каква промяна ни е необходима. Да. По отношение на тази черна зона, България днес, 34, скоро ще стана 35 години след онзи 10 ноември. Къде точно се намираме? Защото, ако трябва да погледнем реално нещата, има парадоксална ситуация, в която в момента проруски настроени политици, обществени лица бранят православието, но симпатизират на една държава наследник на режим, който унищожаваше систематично собственото си православие. В навечерието на руско-турската война в българското общество функционира такъв мит, че дядо Иван ще дойде, ще ни спаси от турското робство. Този мит лесно е щял да се пръсне. Ако не е добрата игра на граф Игнатиев с това да опише в един предварителен договор граници и да каже, ето ние ви защитаваме, виждате ли, ние сме за вас. Въпреки, че е било ясно и самия граф Игнатиев, и на турците. Прелиминарният договор. Така наречен предварителен договор. Че това нещо ще подлежи на санкции на Великите сили. Няма събитие в целия 19 век, при което да няма такава санкция. Тоест, възникването на нова държава трябва съгласие на всички. И това съгласие се появява в Берлин. В съвсем други географски норми, форми и така нататък.
Обаче се появява идеята за признателност. И тази идея се развива. Между другото, кризата на тези българско отношения е много бърза. Още в 1883-та големия, пак ще кажа, българин Константин Стоилов в своя дневник пише: врагушките, тъй, братушките станаха врагушки. Разбира се каква е играта на руснаците. Но идеята за признателност през различни периоди от време ще бъде преекспонирана. Най-голямата игра и най-големият мит е по времето на комунизма. Защото тогава пък трябваше тази благодарност да отиде към Съветския съюз. И българите да чувстват, че са освобождавани двойно и не знам си какви такива щуроти. Всички тези неща работят. Добрата новина е, че те се изтощават. Всеки мит. Всеки мит се изтощава. Ще ви дам пример с нещо, което тези не ми направи впечатление. На 23 септември трябваше да се навършат 100 години от това, което му викат Септемврийско въстание. 100 годишната е годишна. Всяко историческо събитие на 100 Имах години. Имах много интересен епизод с вашия колега професор Янчев. Да. Точно по повод 100 годишната и неговата монография, нали, да, по тази тема. Достава дума, че никъде в големите медии нямаше събитие. Не само това. Дори БСП, което обикновено си набавя електорат от такива събития, не организира нищо. Това води само до един извод. Този мит е свършил. Той се е изхабил. Никой не иска в момента да го ползва, защото няма да спечели нищо. По същия начин върви тази тема с признателността. Тя също се изхабява. Може да се каже, това мнозина вече го споделят, аз споделям това именно мнение, че войната, която Путин започна, унищожи доста от тази митология. И сега в момента се водят разговори, които аз слушам с много голям интерес, дали всички русофили са путинофили или значи аз са само много е сложно, русофили. Да. Разграничението там, е много сложно. Там нещо върви в това общество. И понеже аз никога не съм принадлежал към тази русофилска общност от малък. Това е благодарение на възпитанието вкъщи, естествено. Покойния ми баща Светла Мопа. Тези неща на мен са ми разказвани още като ученик. Аз имам някаква подготовка, той беше историк. Тоест, те не са ми разказвани чисто емоционално, те са ми разказвани фактологично. И за мен това нещо е съвсем, съвсем ясно. Без да изпадам в някаква омраза, не е емоционално, просто ми е ясен реда, по който и фактологията, по който са се развили тези отношения. Така че ние сме някъде извън зоната, черната зона. Сега, че в България има хора, които ще продължават да експлоатират подобни неща, къде поради електорални причини, къде поради лично свое объркване. Когато си завършил средно образование преди 1989 година, много е трудно да се ориентираш лесно. В някаква степен там има някакви фундаментални неща, които са минали през някакви учебници, през някакви учители. Аз съм бил в разговори с различни министри на образованието в края на 90-те години, за което ви споменах. Помня министъра на Саксония. Тогава от провинциите Хелмут Кол беше пратил вече свои хора при обединението ми. Той ми каза да не повишите заплати на учителите. Викам, защо? Аз тръпнах. Защото ви каза, ги повиших, направи ги, вика, 3000 марки, което беше страшно много пари за преди 20 и няколко години. Обаче, вика, 51% от тях гласуват за ПДС, а 49% са членове на ПДС. ПДС беше бившата комунистическа партия. Искаше да каже, че никакви материални условия не могат да измият така бързо това, което е насложено от пропаганда. Битието не определя съзнанието. Даже мисля, че обратното. Съзнанието определя битието и това е голяма болка за марксистите. А в икономическата наука марксизма продължава да има някакво основополагащо доминиране и хора, които са антикомунисти, демократи, някой път се подлъгват по тези икономически стандарти на тяхната наука и примерно отиват до идеята, че битието определя съзнание. А актуален ли е за вас, стига ли до вас този разговор за промяната? В някаква степен отговорихте частично въпроса, но все пак за промяната на националния празник. Моето скромно разбиране е, че националният празник е този, на който няма основание и няма стимул да се веят чужди знамена. Трябва препратка към 6 и 22 септември. Естествено. Сега да уточним само датите. Ако ще празнуваме 6 септември като съединение, трябва да празнуваме 19 февруари като Сан Стефански договор. Защото той не е подписан на 3 март. Те са
датите. Заради промяната в календара. Ако ще е 3 март, 6 септември трябва да е 18. Аз съм ви чувал точно това да казвате, да уточнат първо датата всъщност. 6, така че да бъдат така добри, или... коя дата е, защото пък ако се върнат от 3 март на 19, там се получава друг проблем. Левски обесен на 6, но се чества на 18, поради една история, да не ви разказвам, тя е много смехотворна в комунизма, при един страх на комунистическата власт, се чества и на 19. И тая двойственост продължава. Това са абсолютно нищо роти. Това показва обаче, че въпросът с календара не е формален, а трябва да се премисли какво точно искаме да постигнем, за да разберем на какво поле го правим. Иначе е ясно, че националният празник трябва да е ден, в който българите имат съгласие, че празнуват. И сега тук идва нов проблем. Има ли такава дата, която да обедини българите? Като цяло няма. Защото не може да има. Все пак българите не сме еднакви хора. Нали? Бог да го прости, един голям майстор на художник на книги, Богдан Мавродинов, почина млад за жалост. Правеше един каталог за Нов български университет в 90-те години, в началото 94-та. И отивам от тях да взема корицата. И той слушаше някакъв дебат в парламента. Тогава много се слушаше парламент по радио, по телевизия. И ме посреща и казва, да знаеш, вика, ако Нора Ананиева е българка, аз не съм. А ако аз съм българин, тя не е българка. Този умен човек го каза така метафорично, разбира се. Ясно, че и двамата са българи, но разделението ражда такова усещане, че не сте в една общност. А модерната нация в Европа след 19 век не само има съгласие по своите исторически корени, а има съгласие по това да живеят заедно в момента. Аз мисля, че не изпитваме много тежка криза. И по двете линии не съгласим. Айде, за първото можем някакси да се споразумеем. Симеон Велики и ще се спасим. Обаче, по второто, мисля, че имаме много големи трудности. Най-малкото, това е тази голяма културна разлика, че едните сме обърнати на Запад, а другите на Изток. И това не е нужно да се говори за Русия, за политика. Вижте кой каква музика слуша. Да. Колцина слушат музиката, която е свирена на цигулките и впоследствие на китарите на Запада, а не малко слушат манета, които са на един специален инструмент на турската армия. Да. Нали, който балканската музика го е превзела. Тези неща се вижда как се, нали, осложняват. Това ни връща, може би, към разговора именно през Симеон Велики не е достатъчно обединяващ. Сигурен съм, че много неща могат да бъдат... Аз го подхвърлих. Да, разбирам шегата. Благодаря. Връща ни към темата за разделението ни връща, може би, към темата за медиите. Утопично е да се смята, че те могат да имат такава функция. Тъй като в тези медии работят хора, тези медии през финансов интерес или през искрени убеждения, защитават една или друга политическа линия. Примери положителни могат да бъдат давани на Запад, свързани с това как медии заявяват своя политическа линия или политическа подкрепа за един и друг кандидат или политическа сила. В този смисъл ролята на медиите като обединяващ и заличаващ в някаква степен това разделение. Или къде е границата между критичното отношение към политиците и функцията на медиите през тази критика да държи обществото в цяло? Ами, този ви въпрос ни връща на темата за общоприети етични норми. Да. Има общества, в които усилието да се постигат успехи е старо усилие, да кажем, от края на 19 век. Когато са видяли, че заливането на хората с информация не води до много голям успех. Има такова изказване на един голям историк английски, Арнолд Тойнби, който казва, нали, 19 век стана вестник основен, за да можеш хората да се информира. Кой спечели на края на века? Обществото, гражданското общество, политиката? Той пише не. Спечелиха продавачите на жълти вестници и правячите на жълти. Тоест има такива добри намерения, пълни с етични идеи, които се изкривяват по пътя и могат да се превърнат в уродливи форми. Ние тези неща някакси в 1990 година не си давахме сметка, че ни чакат. И че трябва да се пресрещат. Сега ние, говорят тези, които сме били тогава поне 30 и няколко,
сега, които са поне 30 и няколко, т.е. родените тогава, също още не са се срещнали така, така директно с тези въпроси. И може би тук опираме до това, доколко и как обема от знания, информация, която поднася образователната система, е необходима или е необходимо обучение в тая посока. На този сблъсък с добро и зло, на това умение да различиш добро от зло, да разбереш кога и как ти самия постъпваш добре и зле. Това звучи абстрактно. Прекалено абстрактно, но съм убеден, че обучението в областта на литературата, на хуманитарните науки като цяло, може да помогне на момчетата и момичетата от рано да се сблъскат с тези неща. Не е нужно да им се четат някакви тежки уроци по религия, да навлизат в едни места, където техното съзнание далеч не може да ги осмисли. Но има примери в отношение литературата и българската, и европейската, и световната, може да бъдат полезни. Ние трупаме страшно много знания в така наречените природни науки. И след това ги забравяме. Иначе получаваме шестици на края на годината. И каква полза от това нещо? Като сме изтървали друго. Да. Тук може би говорите и като някога министър на образованието. Днес, да, имам днес представа, да, по това време какво беше. Дори днес обаче, уви, обсъждаме пропуск, аз ще го нарека, на ранните години на прехода, в който виждаме го и днес, може би, това. Какво не научават младите момчета и момичета? Студентите са вече друга възрастова група, друго възприятие за света, може би. Но младите момчета и момичета на България, какво не научават за този период, който уж приключи 89-та година? И има ли дефицит изобщо? Да. В момента чета една книга, Време Second Hand, на Светлана Алексиевич, която е носител на Нобелова награда за литература. Да. Това е една жена, която е родена в Беларус, половината и происход украински. Тази година е лауреат, мисля. Не, 2016-та. А, да, тази толкова беше, бързо минава времето. Беше, тази година беше в Созопол и аз присъствах там на представянето и на разговора с нея. Тя каза едно изречение, което мисля, че ние българите малко разсъждаваме върху него. Тя каза, лошото е сложно нещо. Ние си мислехме, примерно в 90-та година, че света е черно-бяло. Черно-бяло, да. Бялото е добро, черното е лошо. Да, да, ама се оказа, че нещо там при добрите има бая сиво. Сиво. И при черното има някакви бели петна, които не можеш да си ги обясниш. И това допълнително създава проблеми, които днеска обществата се сблъскват. Не само българското. Да. Нали, сблъсква се, поред мен, целият посткомунистически свят. Източна Европа. Ние сме почти на един хал. Сега по ние българите обичаме да се тюхкаме. Мислиме, че при нас е по-сложно. В никакъв случай. Винаги е, това е синдрома на човека пред кабинета в поликлиниката. Да. Неговата диагноза най-тежката. Не е така, разбира се. Аз сега като четах днес за Словакия, просто се притесних за горките словаци, защото това за тях може да се окаже драматичен въпрос. Да ги лашне някъде за дълго време, може да се окаже, в страни от пътя, в който те наваксваха и сега изведнъж да си търкулят в тая черна зона. Съвсем не е без проблем Полша. Да. А пък за Унгария да не говорим. Там Орбан е самия сам по себе си феномен от либерала Орбан до реакционера Орбан. Нали? Да, този да, преход е много. Да, ама той е заразил част от унгарското общество и то не е малка част. Да. След като получава толкова пъти доверие. Нали, не може. Той купува избори със сигурност, но не може да купи всичко това, което получава. Нали? И от тая гледна точка това е голям проблем за Източна Европа. Дори ми се струва, че Източна Германия продължава да тежи на Западна Германия при решаване на множество въпроси. И ако отидете на срещи с тях, примерно в западногермански градове и почнете да коментирате Дрезден или Източен Берлин, това ще кажа, Толе, не дейте, знаете ли, много ни е трудно. Ще почне да ви разказват някакви неща, които вие си ги знаете от София или от Варна или от Пловдив или от Варшава или от Будапешт. Всичко това не оправдава обаче ситуацията и не са думи, които трябва да ни накарат да дигнем ръце и да кажем и то ето навсякъде така. Напротив,
Трябва да се разбере, че за да се постигат успехи, трябва всеки ден някакво усилие. Това е еднократното усилие. И всичко тръгва по мед и масло. Е глупост от 90-те. Аз имам един колега в архивите, с който работех, Венци, много симпатичен човек. Скоро го гледах по телевизията в някакво предаване. Прибрал се на селото, откъдето е роден. Венци? Велчев е, не е популярен човек. Та той казваше, ние българите сме най-добрите хардалисти. Викам, защо бе, Венци? Ми защото, вика, прескачаме препятствията, обръщаме се, взимаме си го, слагаме си го отпред и така цял живот прескачаме едно и също препятствие. В тази негова метафора, тази шега, за жалост има неща, които се виждат как ни създават трудност като общество. Първо, трябва да можем да преодоляваме препятствията, така че те да останат зад нас. А не изведнъж да ни се появят пак отпред. Да си го слагаме отново. И да си го сложим самите ние. Аз виждам, че това го правим. Сега, без да звучи като реклама, но един от успехите на Нов български университет, защото това е чудо, някаква група интелигенция да изгради такъв проект, който е на 30 няколко години да е успешен. Ще отворя една скоба, обърках даже входовете, кой е главен, кой е второстепенен, което показва, че и визуално нещата са. Да, тук нещата са наистина добре. Именно поради това, че никой годините не си играеше да прескача една и съща преграда. Въпреки сме попадали в различни кризи. Тук в 96-7 в зимата, пред тази врата на аулата е било съпотворени от студенти, които са искали да им се върнат парите да си ходят. Оплашени от това, което се случва. Представете си тогавашния председател на настоятелството, как влиза вътре в залата и как успява след 40 минути да ги убеди да останат, да учат. Нали? Да не се разбегат акционерите, образно казвам. Да не се разбегат. Това е голям успех, това е прескочено голямо препятствие. И по пътя сме прескачали различни препятствия. Ето защо мисля, че това е поуката от тази ситуация. Трябва да се умяваш, да се справиш и да изоставяш, а не да го повтаряш същото. А актуален или маргинален е разговорът днес за връзката с репресивния апарат на комунистическия режим? Не е маргинален. Той е актуален поради факта, че ние не го познаваме. Репресивния. Да. Държавна сигурност и военното. Държавна сигурност. Да. Като цяло е нарицателното държавна сигурност е достатъчно. Но това са районни комитети на БКП и прочее. Цяла мрежа от хора, които са извършвали репресивни акции срещу хора. Основното, което не познаваме, говоря като общество, иначе историците доста напреднаха. Тук има колеги, които работят, които написаха книги и обясниха доста процеси. Един от тях е господин професора Момчил Методиев, да, който в книгата си за държавна сигурност каза, че се дели тази категория служители на две, до 62-а година, където има някакви хора, които са страдали от някакви идеи на моменти безумни, болшевици. После са се изчистили от... След което никакви идеи не са вълнували. Постепенно се развръщава цялата система, корумпира се до дъно и 70-80 години тя се занимава с далавера. Контрабанда, дънки, дъвки, долари, марки. Това, че те били някакви супер разузнавачи, контраразузнавачи, са други легенди. Но ние не познаваме и заради това, когато попаднем в някакъв казус, от това невежество, примерно, дори там не може да си изтеглиме първите изводи. След това не познаваме каква е разликата между насилието на първите 10 години, 15 там, от 44 до 62, и как се управлява през тарикат лък след 63-та година. Това, което прави Живко, в което имитира много, някой път успешно, някой път неуспешно, че той наистина се занимава с страшен разврат. В задължите репортажи Георги Марков описва такава ситуация, в която е канен от него, от Живко, в... някоя хижа, може. Не, това тук на края на София, Врана. Врана. И как коняци, ха-ха-ха, и хи-хи-хи. И това е непрекъсната така флирта джийска работа с интелигенцията. Мой любим професор от Софийския университет, светла му памет, Николай Генчев, също 68 година му излиза статия в Младеж и вече пред уволнение, пак същата покана, пак коняци, пак ха-ха-ха-ха и пак му се размина. Това е игра. И в тази игра не сме навлезли достатъчно навътре, за да разбереме какво се е случило. Защото това корумпиране, това развръщаване, то също се плаща. Нали? То не е нещо, което ще остане неплатена сметка. А ние живеем с една представа на събитията веднага след 9 септември, която е ужасяваща, където става дума за физическо насилие,
от което се е породил един огромен страх. Тоест от насилието, което е преодоляно 50-те, към разрушаването на обществото. През 60-те. Тази част от разказа не я знаем. Не я знаем. И особено не я знаем за това, което наричаме интелигентска среда. Ако си спомните, може да не си спомнете и хората, които гледат преданието да не могат също, имаше по делата срещу Живков една група дела за това, че дал москвич на този артист апартамент на ония. Та и пак беше някаква такава история битва. Това е част от тази система на развръщаване. И когато ти имаш това талант и дарба, това става много страшна смес, взривоопасна смес. Да. Ще ви дам още един пример. Моят син, който също стана историк. Ние сме три поколения вече. Аз му се радвам много. Дървото. Да, някакси такова патриархално живеене живеем. Не сме много градски в това отношение. Той прави дисертация върху една тема за влиянието между власт и интелигенция. И понеже никъде не намери научен ръководител, стигна чак в Глазго университет. И там го пратиха да представи част от неговия текст в Кембридж на конференция. И той представя през на проектора през разни снимки и така. Разказва за тютюн, случая тютюн и как се сблъсква власните. И казва филма и дава, излиза снимка на Небена Коконова. Професора английския го спира и казва да уточниме тази жена, която ни показвате, Коконова на младите си години. Да. И играе лошия образ в филма. И той казва да, точно така. И той се обръща към аудиторията. Колегите си да. Там от университета и казва: ние тук се занимаваме с Полша, с Унгария, с Чехия. Някой от вас видял ли е в този период такава красива жена да играе лошия? Всички са разбрали за какво става дума и всички са се изказали и са казали, че това е наистина страховита манипулация. Защото хем е лошия, ама хем е много красив. И тази завъртяна игра за добро и зло се манипулира много успешно. И то в един период, в който добрия и лошия в киното, примерно в френското, също беше осложнено. Велински най-лошия на всеки километър, който беше, нали, образеца на Гешев, на този, който измъчвал нещастните комунисти и прочие. Той в един момент беше страшно кубав образ. А и Черкелов, мисля, че той си отиде. Черкелов, да. Играеше прекрасно. И сега добър ли е, лош ли е бил? Почва да става проблем човека. Нали? Колко по-късно ще стигнат американците до тази драма във филма Жега? Да. Десетилетия след това. Да, но както виждате, там сблъсъка е мафията и властта. Нали? Полицията. В нашия случай също. Тя комунистическата мрежа си е мафиотска мрежа. Значи тези неща усложняват разговора, а ние искаме да го опростяваме. Ако се върнем към развръщаването, медиите и политиците, често има прескачания. Аз не искам да конкретизирам съзнателно разговора, но има прескачания от медиите към политиката, от политиката към медиите, независимо дали на мениджърски позиции или на позиция на водещ, на предаване, или журналист, активен журналист. Асен Агов, господин Агов, той е подходящ пример. Неговата политическа кариера започна по спомен, след като беше, след падането на кабинета Филип Димитров, той беше отстранен от поста директор на БНТ, генерален директор на БНТ. Това развръщаване през медиите хипербола ли е или наистина се случва и каква е технологията на това развръщаване конкретно за нашето общество, ако говорим? Ми страшно зависи от човека. Цялото пример с господин Агов. Той изконсумира суетата си в първите избори, когато се яви като независим кандидат в някои от софийските райони, мажоритарни. И не спечели. Мисляки, че той е толкова познат, той е толкова хубав, че не може да не гласуват за него, и не гласуваха хора. Те си гласуваха с СДС, БСП. Това изконсумиране на суетата го накара в последствие на различните места, където минаваше. Било то в телевизията, било след това като народен представител, да бъде далеч по-внимателен и по-обран. Така че, ако човек от медийния свят влезе в тази роля и притежава такова умение да се събира, това е добре, но
примерно госпожа Клара Маринова, според мен, светла и памет, не постигна никакъв успех в това отношение. Тя стана някакъв шеф на комисия по медии в Народното събрание и реши, че ще управлява с тоталитарен модел. Тя, нали, изнесе една червена карта там на местните избори 95-та, мисли, че управлява 100 години, те управляха още една година. Тези подхлъзвания не са характерни, между другото, само за хората на медиите. Аз познавам много хора, които дойдоха от други сфери. От бизнеса много от често. От бизнеса, от медицината. По някакъв начин отъждествяват успешния бизнесмен с успешния политик. Което е друга пътека на грешка. Друг разговор, да. И е друг разговор. Но примерно от медицината, хората се хлъзгат. Властта има много наркотично свойство. И ако не внимаваш, ако някак си не си подготвен къде отиваш, може да станат страшни бели. В персонален план. До степен да се сринеш. Да станеш човек, който вкъщи не го приема. Дали, такива трагични ситуации има. Освен това, много зависи от вас. Дали не те тласкат към корупция и към трагедия. Да, средата. Средата е много важна. И то в случая става дума за семейството, съпругата, съпруга. Кой как тласка политическия човек, който се е нагърбил с политическа работа. Ако е по-патриархално или матриархално, бащата, майката също струва ми се могат да... Аз мисля, че горе-долу сме излезли от това патриархат и матриархат. Ние вече сме доста градски хора. Той всеки носи отговорност за себе си, ние носи отговорност за баба си и дядо си. Нали? Да, да. И то, между другото, това е на Ленин. Децата носят отговорност за родителите, за да могат да ги вербова ЧК. То е написано от Ленин. В демократичния свят е обратното. Родителите носят отговорност за децата. Уви, в тоталитарния годините на терора, червения терор, има законодателство срещу деца, прието. Да, това е същото. Значи, всеки механизъм, на който се разчита държавата да налага със сила, опира до това да тероризира децата заради техните родители. В градския свят, в модерния свят, не е така. И там няма иерархията на патриархалния свят. Най-възрастният, той е съдията. Не. Тук всички сме равни пред закона. Да. И заради това тази отговорност поражда по-смислено общество. Това е интересен момент. Държавата и силата на държавата. Насочена към това да спазва, да гарантира реда. Моето разбиране за държавата, тя до там стига. И да гарантира някои основни неща, които пък на нас ни гарантират качествен живот, според нашите разбирания за качество на живота. И нищо повече. Но в разговора за медии и политици, медии и власт, неминуемо изниква този въпрос. Примерът от непосредствен, съвсем отскоро, е Джорджа Мелони, която се наложи да се извини за думи на нейния партньор в живота, може би съвременната терминология българска, интимен партньор, който беше се изказал за едни момичета, изнасилени от някакви детски банди, юношески банди в някъде в Италия, че едва ли не по смисъл, грубо предавам, са си го търсили. Не е трябвало да ходи в този район. Тя се извини. Във Франция съществува законова регулация за отношенията между водещи и политици, тъй като пък спецификата на техния живот също ни е позната и от филмите, ако щете. И това е въпрос именно за необходимостта от някаква форма на регулация у нас. Актуалните събития днес повдигат този въпрос отново. Имаме реакция на въпросната телевизия, чийто кандидат днес е популярно име, защото е предложен за кмет. Но не говорим конкретно, говорим за общото ви разбиране за това. Възможно ли е, необходимо ли е, възможно ли е и каква форма на регулация е необходима, така че пък да не говорим вече за свръх държава и свръх сила от страна на държавата. Аз мисля, че тук основната дефиниция е човешкото достоинство. Как се прави текст на закон, знам. Ако слушаме Бисмарк, по-добре да не знаем. Да, и е прав. Въпросът е, ние знаем ли, че вземайки с обществена работа, било то медийна, политическа, най-важното от всичко е да съхраним човешко достоинство на човека срещу нас. Или не. Ако не го знаем, тая простотия, която е изсипал на госпожа Мелони, приятеля, или това, което направи господин Рашидов на микрофоните, да, в Народното събрание. Да, нашия актуален случай, да. Това ще се повтаря. Защото, вижте, той е много, много тежък разговор.
при тая голяма вълна на сексуална революция 60-те години в западния свят, например, тези момчета и момичета, които ходеха в съдрани дрехи, бунтарите и прочее, се облякаха в костюми 80-те години и излезаха на сцената да свират за Леди Даяна. И вече бяха други хора и внимаваха много в тези техни момчешко-момичешки отношения, мъжко-женски и прочее. В това кой кого нарича гей, нали, всичко това изведнъж почна да става много по-сложно. 60-те години не, направо джаста праста и се върши и се действа по един безобразен начин. Всичко това обаче беше преработено, защото се разбра, че така не става. В нашия свят, на този разгул през 60-те и 70-те години, на това безобразие в комунистическия свят, където също беше позволено в този план на свободни отношенията. Та самата идея за свободни отношения на комунистическата теория е безумна, но тя станала практика. Там тези неща не са разказани, не са преболедувани в смисъл не някой да се тръжка, а да се разбере, че не можеш да се отнасяш така към друг човек. Особено мъже към жени. Това е абсолютно безобразие. И сега идвате до темата как да се регулира това в отношенията власт и медии и дали може това да се напълни с правна норма. Ми според мен не може. Трябва хората, които се занимават с медии, да знаят, че човека срещу тях, към който те не изпитват дори никакъв сантимент, може даже да имат обратно, та емоция негативна, трябва да се уважава човешкото достоинство. Аз съм влизал в дебати в залата на Народното събрание с хора, които честно ви казвам, не искам да им кажа добър ден. Но съм се държал винаги така, че срещу мене стои човек. И като излезем навънка и те почнат да ми се подмазват, ама то, ние, нали, знаеш, сме в опозиция. Да. Викам, махни се от тук, не те ли е срам? Не те ли е срам? Ти, нали, имаш уважение към мен? Да, ти си много сериозен човек. Викат, съм сериозен, какъв разговор водим в момента? Безумен. Това е много труден въпрос, защото обикновено пък опира от това какво си чул вкъщи, как сте те научили, защо баща ти е крещал на майка ти, защо я е посегнал, нали? И тъй като това е много голяма тема, тя рефлектира в медиите, рефлектира в политиката, но това е цялостен проблем. Аз бях много щастлив, когато видях по телевизията тези огромен брой хора из цяла България в защита на това нещастно момиче от Стара Загора. Да. Дебора. Дебора. Господ здраве да й дава. Това беше, не знам, имаше сигурно 100 000 човека по цяла България. Да. Само Стара Загора и София имаше поне 50-60 хиляди. Аз имам око за митинги. Не. Това беха десетки хиляди хора само в тия два града. А то беше в 20 града. Много се зарадвах. И когато видях, че това са хора млади, шанса е на страната на тези млади хора. Защото те казаха, вижте, не може така. Отсреща имате човек. Цялата игра с флирта, цялата еротика на флирта, описана в толкова хубави романи, защо трябва да се зачертава и да се превърне в една груба порнография? Аз не го разбирам. Нали смисъла на това търсене на топлина, на добри чувства, е в смисъла на уважение към човека срещу тебе? От друга страна обаче, казуса с Дебора, като може би символен напоследък въобще за въпроса с насилието и в частност насилието над жени, моето разбиране е, че с тази тема и с този казус, не конкретно Дебора, се злоупотребява политически в двете посоки. И струва ми се е много трудно да се извади точно този разговор, който ви казвате, еротиката да не се превърне в порнография, да се извади от политическото противопоставяне. Дали изобщо е възможно единия въпрос, а проистичащи от това въпрос е изобщо днес, 34-5 години след 10 ноември, разговора за лявото и дясното актуален ли е също така в България според вас? Значи, първият въпрос е дали може да се извадят такива теми за човешко достоинство извън политическите сблъсъци. Защото неминуемо има употреба от двете посоки. Моя отговор е, че много е трудно, защото се връщаме на темата за електоралните дейности на политиците. Те, за популизма. Да, освен популизма. Значи ти така или иначе си длъжен, знаеш какво мислят хората, които ти дават доверие, и ти си длъжен да реагираш на това. Докато второто е малко по, как да кажа, ще кажа една дума, sophisticated, такова по-сложно е, изисква повече изследователска работа. И ми се струва, че
Но там пак на преден план ще излезе въпросът с достоинството. Ако, да кажем, в една гледа на телевизия има демонстрация на уважение към колегата, нали? Момче и момиче водят предаване, и се възпитава в зрителя това уважение взаимно, това дава култура. Обратно, ако е хахо-хихи и е несериозно, то разсипва култура. По същия начин в политиката. Застанал е мъж на трибуната, зад гърба му стои водещ на заседанието, който е жена. Или в залата има жена, с която спори. И той я напада почти обидно. С квалификация срещу него стои жена. Еми, това е пример за насилие. И след това няма защо да се чудим, че подобни брутални... Какво беше казано за журналистките? Че били кокошки или... Мисирки. Мисирки. И какво е това се? Това е демонстрация на презрение, човешко презрение. Това са момичета, те си имат достоинство. Сега те, че викат, кракат, че някои от тях са неподготвени, че други са откровенно неуки. Нали? Това не ти дава основания, ти не ги нападнеш така. И когато ти от позицията на политик, който в случая управлява в България, издадеш такава присъда, ехото по обществото е страхотно. По същия начин може да се случи не само с журналисти или журналистки, момичета. Може да се случи в някаква друга среда. Примерно аз тук съм се карал с колеги в университета. Срещу вас стоят студенти, на които вие дължите уважение на достоинство. Ма те не знаят, не четат. Много са прости. Да, нападат ме колегите ми с такива думи. И аз съм отговарял със следното. Кой може да отиде при другия? Знаещия при незнаещия или незнаещия при знаещия? И те казват, сега това са сложни неща. Викам, не са сложни. Тези момчета и момичета не знаят. Това е вярно. И те са дошли при вас. Те са дошли при вас да ги научите. И вие като ги подвиквате, никога няма да научите никого на нищо. Даже ще превърнете тяхното желание за учене в омраза. И ако сте вие, след това влизам аз, с моя възглед, и тия момчета и момичета, ние какво ще ги превърнем тук на някакви луди хора, които се чудят кой час да влязат. Те накрая напускат часа на това, който се държи с тях лошо. Това е съвсем естествено. Така че това го има навсякъде. Дадах пример само вътре в една университетска среда, за да не седа вътре в пример с медиите. Да. Но навсякъде. Това, ние сме хора. Вървим към приключване на разговора и все пак актуално днес. Как... Аз лично съм раздвоен в своята оценка. Това, което имам като спомен от 89-та, 90-та, 91-та година, наистина имаше сякаш някакво очакване. И тогава, може би, основното противопоставяне беше по идеологическата разделителна линия на комунизъм и антикомунизъм. Днес обаче тази граница сякаш е много размита вече, но ми се струва, че ние не сме много далеч, много по-далеч от 91-та, 2-та, 3-та, 4-та. Окей, некъде 2001-та и края на мандата Костов. Вашата оценка, къде се намираме в момента през призмата на клишето за прехода, през оценката ви за днешната актуална ситуация, всички тези разговори, които ни вълнуват в обществото, още не знаем мястото на медиите, връзката им, взаимоотношенията им с властта, не знаем оценката и ролята на репресивния апарат, събирателно наречено държавна сигурност, спорим трябва ли той да е част от политическия разговор днес или не трябва. Къде се намираме всъщност като общество? Намираме се 100% по-напред от 90-те. По-добре живеем видимо, това е така. Значи първо имаме една материална промяна на живота, каквато не сме предполагали, че се случи толкова бързо. Ще дам само едно число. Когато аз се заклех за министър-председател на министър, в България в банките имаше 0 лева. 0 лева. Сега... ПНБ. Банките. Банките. Да. Сега... Това беше периода след големите банкови фалити. След фалити. Сега ние сме по сведенията на Централната ни банка с банки, в които има над 100 милиарда и 120 вече, от които 70% са на граждани, а другото е на фирми. Няма повече числа. Значи това са гигантски разлики, материално. Умствено,
психологически, социално се намираме на много трудното място, когато трябва да се взимат решения без емоции. Емоцията ни помагаше в 90-те години. Преодолявахме множество неща, просто защото бяхме щастливи. Защото кой бяхме... не скача е червен. Кой не скача е червен. Това вървеше със всеки един от нас. Сега няма такива неща. Сега всичко е станало много всекидневно и затова усилието сега е пъти повече от усилието тогава. Тогава беше просто на вълната, не на голяма емоция. Тогава можеш да живееш опиянен почти като това да си пиян всеки ден. Защото ти си замаян. Да, ти си щастлив. Така беше. Така от тази замаяно си щастлив. До тебе хората са такива. Вие сте от едните. Викате си за вашите. Това е запалянковщина. Сега трябва да се полагат усилия, да се дават аргументи не пред публиката, а вътре в нашите разговори, помежду ни като хора, за да могат да се отстояват определени принципи и определени ценности. Що се отнася до това, кои теми трябва да коментираме, според мен е всичките. Няма как да затворим една тема. Няма такава тема. Всички теми ще излизат, особено тези, които не са изговорени до край. Тази емоция, за която говорите, това ли е фактора, който все още сякаш държи България близо до онова разбиране за най-верния сателит на Съветския съюз? Съветския съюз днес го няма. Не, тази емоция, Русия разбираме, е, да. Тази емоция в посока Съветския съюз и Русия доста се изхъби. Избледняла. И избледняла е. И обърнатият поглед на другата страна най-лесно се вижда в това къде живеят хората. Българите живеят не в Русия, а живеят в Запад. Децата им учат в Западна Европа и в Щатите, а не в Русия. Значи, то е ясно, че обществото е обърнато на там, на където то предналежи. Дори у нези, които не го признават пред себе си, знаят, че ние предналежиме на този свят. Ние сме част от този свят в самото му фундиране, там където е християнството. И цялата тази култура, която идва от античния свят, ако щете, всичко това е част от българите. И поради тази причина аз нямам абсолютно никакви притеснения, че може да залитнеме към някаква зона проруска. Спокоен сте. Абсолютно спокоен. Даже от така степен съм спокоен, че ме яд на това, че правим малко усилия в прозападна посока. Добре, добре. Дано вашето спокойствие да е основателно, тъй като аз по-скоро се притеснявам, наблюдавайки някои тенденции, които се случват, но да приключим тук разговора. Това е първото ви гостуване в контракоментар. Да. Надявам се да не благодаря е последното. Ви. Професор Веселин Методиев, за отношението между медиите и политиката, медиите и властта, но и по някои актуални симптоми на болест или признаци на излекуване. Какво обсъдихме с вас? Според мен, говорихме и за двете. Като в края, вие ме запитахте кои са признаците на нашето лечение, аз опитах да ви отговоря съвсем кратко. Благодаря ви. Благодаря за този разговор, благодаря за това участие. Това беше днешният епизод на Контракоментар. Благодаря отново на всички за това, че бяхме заедно и тази вечер. Продължаваме. Ще се видим утре с поредния гост, поредния събеседник в Контракоментар по актуалните теми от нашето ежедневие, от нашия живот като общество и от политическия ни живот. Приключваме за днес. Бъдете активни. Колкото по-активни сте, толкова по-видим е канала. Ако не сте се абонирали, се абонирайте. Ако ви е харесало съдържанието, сложете по един лайк. Пишете коментари и поканете свои приятели да гледат всеки епизод на Контракоментар, който смятате, че ще им бъде интересен. И освен това, разбира се, съм ви благодарен за подкрепата или с опцията Super Chat или Super Thanks, или през една от опциите, които съм изброил в описанието към това видео. Вашата подкрепа държи Контракоментар видим, той не изчезва благодарение на подкрепата ви и аз съм ви благодарен за това. Приключваме за днес, ще се видим утре, пожелавам ви всичко най-добро, лека вечер и късмет!